Браво. Той не беше хубав. Не съм изсекнал на тази въдица. Претовариха ме. Браво. Ами, това е един от най-етичните възвишени начини красиви за практикуване на риболов в света. Fly fishing, риболов с изкуствени муха и шнур, който много хора не знаят, че в една от най-известните книги английска, издадена от къщата Сотбис, Световно ръководство за риболов на Пастърва, на първа страница е написано, че е възникнало по нашата зима. В Тракия, близо до Нова Загора, където траките са ловили риба, на кука са закрепена червена вълна. Това е първата изкуствена муха в света. Иначе официално родината се води Англия. Първото писано ръководство е написано в 1460 година и то от жена Джулиана Барнес, една монахиня, която написва ръководство за риболов с изкуствена муха. С течение на времето това се изгледа като култ, защото то осигурява, както виждаме, едно невероятно сливане с природата, една хармоничност на движенията, всичко зависи от тебе, т.е. няма никой виновен, ако сбъркаш, няма да хванеш риба. Цели се да се имитират насекомите, които се излюпват в момента, с които се храни рибата, да направиш тяхната съвършена изкуствена имитация и да положиш мухата във водата така, че рибата да се хване, т.е. тя да кацне като жива. Всичко това поражда във вас едни чувства, които са несравними с нищо и с течение на времето един път научили се да хвърляте, вие просто ставате пристрастен. В момента е доста студено, има ли перфектни условия за осъществяване? Ние се намираме на брега на Искрецка река, която е карстова. В цял свят карстът е национална светиня и национално богатство, защото излизайки от варовикова среда, той има постоянна температура на водата през цялата година. В случай наоколо виждаме снега, температурата на водата е 14 градуса, т.е. има излюпване на насекоми, еднодневки постоянно и винаги може да се хване риба.